железен юмрук, вързани с древно предание, калени в поход и труд, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне. Всяка година през най-красивия пролетен месец май един български град се превръща в национален център на културата. И през 2006, в продължение на 2 седмици, град Шумен стана притегателна сила за много театрали, читалищни дейци, художници, музиканти, журналисти и гости от всички кътчета на страната. Културните празници преминаха под знака на 150 годишнината на Българския театър и на читалищното дело в Шумен. Началото бе сложено с Международната научна конференция за траките и тяхното наследство, с което бе открита и седмицата на музеите. Двете кулминационни дати бяха 11 май, денят на Шумен, а също 24 май, един от най-красивите национални празници – Ден на българската писменост, науката и културата. Денят на светите братия Кирил и Методий се отбелязва в Шумен за първи път през 1813 година, а е утвърден за празник на града през 2000 година. Тогава е приет и химна на Шумен, наречен "От тука започва България". Тука започва родината, с гроб на незнаен юнак, над който смъртта е преминала, смъртта не й вражия крак, че тука се раждаше... Честванията на 11 май започнаха в ранната утрин с камбанен звън в двата шуменски православни храма и с тържествена света литургия и молитвена прослава в чест на равноапостолните братия свети Кирил и Методий. Веднага след това се проведе празничната сесия на Общинския съвет, където бяха поканени всички почетни граждани на Шумен, директорите на шуменските културни институти, областния управител, бивши кметове на Шумен и председатели на Общинския съвет, както и ръководствата на всички общини от областта. Ето какво каза пред своите колеги и гости кметът на Шумен Веселин Златев. Шумен винаги е бил люлка на българската култура. Ние живеем с традициите на нашия град и с нашите люди и не бива да забравяме това и в настоящето. Разбира се, доколкото зависи от нас, ще трябва да го пренесем и в бъдещето. Но е ясно, че ние сме, или по-точно трябва да бъдем и хора прагматици. Ние разбираме, че освен културен и просветен център, Шумен е бил и град на едни изключително добри абаджии, шивачи, метникари. Разбира се, в началото на 21 век нашето послание към нашите съграждани и към икономическата визия на Шумен не може да бъде такава. Защото това са устарели догми, устарели критерии, устарели професии, но ние трябва да насочим нашите усилия, запазвайки идентичността от миналите векове, запазвайки изключително характерния с просветителския си облик вид на Шумен, да добавим и нещо друго. Да добавим онова, което чувстваме особено осезателно през последните 15-20 години, една нова икономическа визия на Шумен, един малко по-различен социален облик на Шумен. Разбира се, Шумен ще бъде част от европейското политическо и икономическо пространство, но ето сега в тези години и месеци, вероятно и в първите месеци на следващата година, когато ние най-осезателно ще почувстваме промяната, наистина ще трябва да проявим онова разбиране, изоставяйки малко настрани нашите идеологически понякога различни виждания, да погледнем изключително отговорно върху бъдещето на нашия град, по отношение бъдещето на нашите деца и да заявим, че Шумен наистина ще остане градът, който в представите на нашите предци и на България е свързан с историята, но да направим това, че Шумен да бъде извързан с бъдещето на нашата страна. Вероятно ще прозвучи твърде
амбициозно, но в никакъв случай то не е лишено и от реално покритие. Ние очакваме наистина Шумен да стане и една от твърдините на българската икономика и може би в следващите няколко седмици аз се надявам тази общественост, която е събрана в тази зала, но и огромната част от нашето шуменско население, наистина да разберем, че държавата, че местните власти мислят разумно, мислят заедно и тази мисъл е насочена към просперитета на шуменци. Ние заедно трябва да направим онова, което хората очакват от нас. Ние сме длъжни на тези хора, не защото преди 3 години бяхме избрани от тях, но сме задължени в името и заради паметта на онези будни шуменци, които дадоха и 4 министър-председатели на нашата страна, да поддържаме буден техния дух, да бъдем отворени към идеите на просвещението, пренесени в рамките на 21 век, но и да направим Шумен един добър икономически и социален център на България. Благодаря за вниманието. Искам да пожелая на всички ви честит празник и весели очаквания, весели преживявания с всички прояви, които ви очакват. На сесията прозвуча и мнението на младите хора от общината. Щастливи сме, че имаме уникалния шанс да се родим точно тук, откъдето е започнала България и градежа на нейната велика история. История, която ни кара да се гордеем, че сме българи и ни дава самочувствието пред света. Искам в този тържествен момент да си спомним за Ханко брат, снопът пръчки и заветът към неговите синове. Нека този завет е обединяваща и водеща сила в действията на всеки един от нас. Сила, която ще направи държавата и града ни по-модерни и по-европейски. От името на Шуменски детски парламент искам да благодаря за енергията, мъдростта, трудолюбието и всеотдайността във вашата отговорна работа. Но не забравяйте, че в наше лице вие ще намерите подкрепа и свежи идеи, за да направим заедно Шумен празничен и неповторим. Всеки ден, както и днешния 11 май. Честит празник, Шумен! Малко след сесията на Общинския съвет, пред сградата на общината, официално бяха открити майските културни празници Шумен 2006. Кметът на Шумен поздрави своите съграждани. Уважаеми дами и господа, честит празник на всички! Обявявам майските културни празници за откритие. А след това връчи наградите на град Шумен за изкуство и култура. Това са 8 индивидуални и 5 колективни награди. Като голямата награда бе връчена на Сдружение Нова българска драма, а читалище Добри Войников получи специалната награда във връзка с 150 годишния си юбилей. Обявени бяха и почетните граждани на град Шумен за 2006 година. Архитект Здравко Пеев, професор Дамян Дамянов и Стефан Сотиров. След обед започна честването на професионалния празник на библиотечните и информационни работници с откриването на изложба, посветена на 150 години български театър. Министърът на културата професор Стефан Данилов специално дойде за откриването на фестивала.
Професор Данилов е председател на Организационния комитет на националните чествания на 150 годишнината на Българския театър, които се провеждат под патронажа на президента Георги Първанов. Днес, когато честваме 150 годишнината от началото на модерния български театър, мога да споделя с вас своето вълнение и гордост. Вълнувам се, защото нашето театрално изкуство днес е актуално, живо и вдъхновяващо. Горд съм, че то устоя върху жаравата на променливото ни историческо време и следва неотклонно своята мисия на пазител на българската духовност. С таланта на стотици хиляди свои създатели нашия театър доказа, че нищо не може да замени непосредственото съприкосновение с великите образци на сцената. Само хора, отдадени изцяло на изкуството, могат да създават драматургичните шедьоври и да изградят великолепната актьорска и режисьорска школа, с която България днес се гордее. Честит празник и на добър час! При вечер пред Шуменския театър беше запален театралния огън, с което бе открито 15-то издание на международния фестивал «Нова българска драма». В голямата зала на театъра имаше постановка на пиесата «Змей» по Змейова сватба на Петко Тодоров и стихове на Маргарит Минков. Версия и постановка на режисьорът Димитър Шарков. На сцената се насладихме на изкуството на известни и обичани български актьори. Веднага след края на постановката имаше празнична заря, която огря центъра на град Шумен. Паралелно на площад Освобождение имаше и концерт на рок-групите БТР и Сигнал. Пак през месец май един от най-древните български градове, Шумен, получи златна карта за значимо историческо и културно наследство. А кметът Веселин Златев бе удостоен на специална церемония в София с златна значка с 24-каратово покритие. Градовете с златна карта ще бъдат представени пред международните институции и донори в културните центрове и търговските представителства на България във всички европейски столици. Златната значка и златната карта бяха връчени на кмета Веселин Златев на церемонията на 18 май в Националната художествена галерия в София. Наградите се присъждат от Националния конвент на експертите и официалното представителство на българските градове. Една изключителна жена и световна шампионка по фигурно парзалене, Албена Денкова, връчваше престижните награди. Тя отправи своя поздрав към наградените и към шуменци. Искам да кажа, че е много похвална инициативата на Националния конвент на експертите да уважават хора, интелектуалци, спортисти, кметове, както сега ще бъде днес, които са направили нещо за България и продължават да помагат за нейното развитие и изграждане като една европейска страна. А днес тук съм, за да награда много от българските, 24 от българските кметове, които са спомогнали също за разцвета на родината ни. Искам да благодаря с най-сърдечна, с най-голяма сърдечност на Националния конвент на експертите за това, че отличи Шумен за неговата 3000 годишна история и приемам тази награда като награда и признание за неговите 100 000 души жители. Благодаря наистина за признанието на Шумен и шуменци. Да чуем сега красивият поздрав и на една велика певица, прославила България по света – Валя Балканска.
Да се върнем отново в град Шумен и неговите уникални, древни и свещени места. Това, че този район е изключителен от историческа гледна точка, доказват и многобройните разкопки на хилядолетни селища и уникални обекти, за които днешните общински власти полагат сериозни грижи, за да бъдат съхранявани и поддържани. Едно такова място е историко-археологическия резерват Мадара, който се намира на 16 км източно от Шумен, разположен в живописните склонове на Мадарското плато. В подножието на скалите е съществувало селище от каменно-медната епоха, 3500 година преди новата ера. Открито е и праисторическо селище от същото време покрай Мадарския поток. Намерени са много керамични, костени и кремъчни предмети, както и разнообразни други находки. Богато е и късно античното наследство. Всичко това събрано в възстановения исторически музей в Мадара, инициатива на кмета на град Шумен и неговия екип. До музея вече води нов, европейски по качество път, по който всеки ден пристигат десетки туристи от всички краища на света. Безспорно, изключителен като историческа стойност е Мадарския конник, издълбан скален релеф на 23 метра височина. Той е символа на победата на старите български владетели и голямата мощ на младата българска държава. Не по-малко уникална е Шуменската крепост, непосредствено над града. Историко-археологически резерват. Тя се намира в местността Хисърлъка и заема площ от 32 декара. Прилича на късно средновековните български крепости в Търново, Червен и Ловеч. Датира от 5-2 век преди Христа. А през римската епоха, 2-4 век, укреплението е важна крепост по пътя Византиум-Одесус. По-късно, през 12 и 13 век, се превръща в един от най-важните градски центрове на Второто българско царство. Време е да се завърнем в този век, в 2006 година, в уханния и слънчев 24 май, когато успяхме да зърнем, макар и за кратко, красивите лица на младежкия Шумен и млада България. По-красиво шествие едва ли сте виждали. Минути след шествието на площад Освобождение бяха наградени първенците отличници от випуск 2006. Отлично представяне на Национална олимпиада по математика и на зимни математически празници. Завоювала второ място на есенен турнир по информатика в Шумен, трето място на национален турнир по математика в Ямбол. Втора награда в Общинската историческа викторина, посветена на участието на шуменците. Скъпи млади випускници от випуск 2006, вие днес условно казвате с Богом Народното училище, но всички ние шуменци ви посрещаме с добре дошли в динамичния делник на нашия областен град. Вярваме във всеки от вас, че достойно и отговорно ще поеме съдбата си в свои ръце и ще преследва своите върхове в живота. Училището ви даде знания и умения за много неща и най-вече усещането да разбереш, че си някой, че си част от едно цяло, наречено България, което е било и ще бъде. Кметът на Шумен Веселин Златев специално им благодари за достойното им представяне в национални и международни конкурси, където прославят името на града. Казвам се Надежда Красимирова Кондаклиева и съм представител на СОУ Сава Доброплодни с профил музика. Аз съм един от отличниците на града и съм изключително горда да нося тази награда. Много благодаря на управата на града и специално на кмета му, господин Веселин Златев. В този прекрасен ден гордея се, че съм българка.
На последвалото тържество в Шуменския театър имаше награди, подобаващо признание за труда и на преподаватели и научни работници от Шуменския район. Честването на 24 май продължи с празничен концерт, събрал десетките усмивки на прекрасни сърцати деца от града, членове на самодейни състави. Отговаряха им стотици усмивки от публиката, на родители, приятели и на гостите на Шумен, в чието сърца ще остане спомена за един слънчев и млад 24 май. Ден на новите таланти на скъпата ни България. Пея за младостта, пея за любовта и за всички приятели пея. Нека няма тъга в тези човешки сърца, за това цял живот аз копнея. Земята ни отрало на беден ораж, капките сухи пресмятани и тъжните песни по страж, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне, и край над земята ни издава 13 века до днес, че тука се раждаше изгрева, понесен от буйни коне, и край над земята ни издава 13 века до днес. На тръгване хвърляме прощален поглед над Шумен, от висотата на един паметник, построен преди 25 години над града. Паметник събрал информацията за подвизите на първите български владетели и духовници, живели по тези места. Паметник символ на хилядолетната история на Шуменския край. Паметник, който ще напомня още много векове напред, че по тези места винаги е имало и ще има достойни хора, чието дух не може да бъде сломен. Достойни човеци български, които милеят за своята земя и род и които ще оставят след себе си добри думи и добре свършени дела.